Здравейте, приятели! Нека започнем седмицата с усмивка. Време е за нови 10 000 лева от кеш над преварата на 4 усмици и БГ. Даваме старт на разбъркването. Остават по-малко от 10 дни до следващото голямо месечно тегляне, в което един от вас ще спечели 100 000 лева. На сайта ни ви очакват късметлийското кеш колело, което ще ви даде безплатен шанс за участие в нашите жребии. Free spins, free bet или кеш пари за игра. Обратно към тегленето. Следващите 10 000 лева отиват при потребител с ID 148669 с инициали Д. Я от Пазарджик. Честито на късметлията! А за всички останали над преварата продължава, така че се забавлявайте с любимите си игри и не пропускайте следващите ни тегляния. Следващият голям късметлия може да бъдете вие. Успешна седмица!